Лига България. Отборите, които са взели втората, това ще си пара на стаса в клуб. Взели са борът за големия трофей, но е логичен чемпион, кара крак. Такива финалиста, едни са вече втори карен. И това да кажем на първи карен, Георги Рячето, след цифра си ти вас. На втори карен, Ловец срещу Порто Диес. Пате, Краско! Опа! Здравей! Два-три дена въбъркам тук-там. Няма нещо. Купа една риза. Това страна ли? Солнцето за дърво. Thank you.
лека, лека имаш. Just
Бери! На второй, красиво, бей там, бей!
напред, бе. Го напред, бе, Марин. Трима! Някой да остани! Някой да остани! Сега не остани! Thank you.
станеш.
Заставка на трубе Карана. Първи Каран Савска Куна, Лоранско, Лоранско. И на трети Каран МС Хидравлик с Филипините на Джокови Барака. Виждате какви вече главовски мачове, какви граби са само на мастерни мачове. Призваме да предправят тия разца. Уважаеми фенове на футбола, ще помолим собственика на автомобила с ВР 6848 до автобуса, ако може да го бъркне, че запуша с гаски автомобили. Отново молба. Почваме! Айде, чета! Дай, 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 дай! Удар! Давай,
Искам да почувствам за си бори при момента в Българа. Всички бори, които се фасират отчета финала, другата година се фасират директно за финалите на България. А пък шампиони и финалисти откриват директно на подобие на Европа в шампионство. Браво, Мите! Дай до край! Вижу!
До него, до него! Чакай го, чакай го! За тебе. Той трябва да е гол. Побил. Ей, ей! Стой! Стига се, стига се, бе! Ей, центрове! Айде, бе! Играем! Играем!
Банан, ты телефон. Сейчас, да? Идет на
Българска Асоциация по мини футбол. Добре, браво! Керамаса до момента на първите не може да се цитра за това са винали, а вторите не е бие Словеч 2 на 2, а пък на първи керам Амески Зоновек и Филип Енерджи 4 на 3. Браво! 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 Стоенги, бе, играй, бе. Ей, от царе, що е чисто ни? Чут! Ей! Връща, връща! Дали, гледай, дали, гледай, хората! Сега аз ще играя с тебе, ей. Пани, хубаво, прибери моето очи, айде. Ай, да ни всичко! Пока, Шмельсивель! Пока, Шмельсивель!
Vršlej! Priber Engi! Dve minuti ima! Spokojno! Spokojno! Venci, zbjegaj! Engi, ti ustani! Ti ustani, Engi! Venci, ne zbjega! Zapazija! Vršte, Venci, daj. Vršte, Venci. Out, out, out! Spokojno! Ne se karaj! Venci, ukutaj se da ne zdržiš naprej. Peco! Kam Engi zapazija! Kam Engi tebe zapazi! Една минута, 15 минути. Тенка, прибери само лекичко!